Община Сопот е съществувала като самостоятелна административна единица още от 1814 година в рамките на Турската империя. След това дълги години е част от съседната община Карлово. През 2003 година с провеждането на референдум и подписването на президентския указ, тя отново се влива в голямото семейство на българските общини. Това става факт благодарение на всички жители на Сопот и Анево, на тяхната воля и упоритост и благодарение на онези, които бяха по барикадите. Тогава всички се обединиха в името на една кауза. Една от най-старите общини в България да възвърне статута си, за да може да се самоуправлява и да определя сама пътя си на развитие. Общината извървява един дълъг, изпълнен с редица трудности и предизвикателства път, и тя постига много повече. Извършва ремонтни дейности и саниране на всички градини и училища, които преди това бяха пред затваряне. Създава Центъра за обществена подкрепа, който позволи да се работи с децата, които имат проблеми в семействата и с приятелите, така че те да не се чувстват самотни и изолирани. Изграден бе и комплекс за социални услуги на деца и младежи в неравностойно положение, който се посещава и от съседните общини Карлово и Хисаря. Той бе открит лично от министъра на външните работи на Великобритания. Общината изцяло възстанови социалната дейност по европейски стандарти и я разви през годините с услугите личен асистент и домашен социален патронаж. Създаде необходимите условия за функционирането на всички държавни институции. Още в първите години в града бяха поставени нови светофарни системи по най-невралгичните точки на града, които преди възстановяването й отсъстваха. Паралелно с това тя реализира големи инфраструктурни проекти. Подмяна на амортизирания водопровод и асфалтиране на южното обходно трасе на града, което преди заради високото налягане на водата в най-ниската точка на града водеше до множество аварии. По-късно бе изградена канализация и водопровод в село Анево, което даде възможност жителите там да се почувстват модерни и европейци. Общината е първата в страната, която спечели проект и изгради пречиствателна станция с безмирисна технология, даваща възможност за надграждане и ниска себестойност на пречистената вода. Затова тя получи приз «Зелена България» от Министерството на околната среда и водите. Година и половина по-късно обаче и бе наложена несправедлива финансова корекция, която е най-голямата от всички възможни. Възникнаха спорове, които на нашите искания да дадат мотиви защо ни се налага финансова корекция, те отговаряха с дребни адвокатски хитрини. Първо казаха един проблем. Отстранихме го. След това втори проблем. И всичкото това става при положение, че година и половина пречиствателната станция работи. След това казват, че нещо са видяли друг проблем. Показваме, че сме прави. След това трети проблем. Показваме, че сме прави. АДФИ ни налага един акт. Пада в съда. Казва, че не е достатъчно се е произнесъл съда. Съвсем скоро, тук преди месец, се произнесе административния съд в Пловдив. Отново в наша полза. И сега ги очакваме те отново да вземат становище по въпроса. Всички тези моменти, които сега се случват, общината ги е предрекла и затова още през 2010 година е изпратила нарочни писма до премиера и главния прокурор Борис Велчев. Според общината, пропуските, които излизат и тепърва ще излизат, са в тогавашния управляващ орган околна среда. Основното е, че за разлика от другите управляващи органи, те похарчиха нашите средства, ги прехвърлиха на други удобни за тях общини. И това е факт. И сега няма откъде да вземат средствата да ни ги дадат. И се налага, затова и е съпротивата на министъра на финансите да дава свежи пари от републиканския бюджет за грешки на тогавашният орган по околна среда. В момента община Сопот изпълнява втория етап от проекта за водния цикъл – цялостна подмяна на канализацията и водопровода в град Сопот. В него, освен съществуващите 22 течащи чешми, ще бъдат включени още 5 нови, които ще бъдат с най-високо качествени характеристики на водата. Проектът е изпълнен на 85% до момента, но общината има отново наложена корекция. Първоначално и се налага 15%, след като общината оспорва 2 пъти, корекцията й е намалена на 5%.
до кога ще си играеме на котка и мишка? Понякога на човек му писва и влиза в съда. Така и направихме. Влезнахме с едни от най-добрите адвокати в София в съда, за да спрат тези, както казах, дребни адвокатски хитрини. В момента общината започна да реализира и цялостен ремонт и укрепване на язовирната стена, изпускателя и приливника с съпътстващата му инфраструктура. За красивия облик на общината допринесоха ремонтите, озеленяването на централния площад и площад Възраждане, ремонта на читалище Иван Вазов, както и пълното възстановяване на уличното и парково осветление в града. Градът е една от люлките на българското възраждане, дал толкова бележити личности от национален мащаб, като братята генерали Вазови, в чест на които общината изгради бюст паметници. Направи се ремонт на емблематичната Дядо Стоянова воденица и тя отново отвори врати, след като дълги години беше запустяла. Описана от Иван Вазов в Подигото, тя няколко пъти е приютявала героя Бойчо Огнянов. Сега културно-исторически обект е един от най-посещаваните в града и е напълно реставриран. Ремонтираха се и другите исторически обекти в града, като Радиното училище, камбанарията на църквата Свети Петър и Павел, както и бъдената къща и къщата на Иван Загубански, където днес всеки един, който желае, може да се потопи в неповторимата атмосфера на възрожденски Сопот и да се докосне до творчеството на местните занаятчии и майстори. Сопот е първата община в България, която бе наградена от Българската стопанска камара за бързо администриране на бизнеса. Първата, която изпълни новия закон и започна да усвоява ДДС-то от НАП по европейските програми. Тя е и първата, която стартира санирането на еднофамилните жилища, но все още уточнява процедурата с министъра на регионалното развитие и благоустройството Лиляна Павлова, а резултатите ще бъдат общо валидни за всички общини в страната. Сопот е втората община с общинска данъчна служба, четвъртата с действаща система за финансово управление и контрол и с ISO 9001, който се издава за повторяемост на добрите практики. Силата на една администрация е в умението да променя реалността и да се справя администрацията с стотиците проблеми, които излизат ежедневно. Общинската администрация е за това, както и Общинския съвет, да пазят обществения интерес. Могат да настъпат някой, но е важно да се запази общественият интерес. И всичко, което ви показахме до тук, е постигнато със средства от местния бюджет в размер на 850 хиляди лева и благодарение на средствата от 64 милиона лева, които общината успява да привлече и да усвои по предприсъединителните фондове и оперативните програми на Европейския съюз. Това е свързано с много безсънни нощи и желание за работа, така че Сопот да се превърне в едно от най-добрите места за живеене и общината да реализира програмата си на 100%. Всичко това е свързано и с изграждането на доверие с всички досега сменили се 9 правителства, включително и междинните, с които общината е работила и поддържала изключително добра работна атмосфера. Стотици пъти ние сме влизали в спорове с централната изпълнителна власт и с много министерства и в повечето случаи там са разбирали нашата правота и са променяли своите позиции. Разбирали са, че грешат за момента. Умението на една администрация да работи с всички правителства, които са се изредили до момента, а те са вече 8 или 9 на брой, зависи и от това да умее да решава нестандартните проблеми по нестандартни начини. В общи линии и като цяло мога да кажа, че община Сопот винаги твърдо и категорично е отстоявала и ще отстоява правотата си на всички местни, национални или международни инстанции. През всичките тези години община Сопот успя да използва ресурси от Министерствата на държавната администрация и административната реформа, Министерството на финансите и регионалното развитие и благоустройството, Министерството на отбраната, Министерството на труда и социалната политика, Министерството на околната среда и водите и Предприятието за управление на дейностите за опазване на околната среда, както и на Културното министерство. Съответно, с навлизането на предприсъединителните фондове, общината реализира проекти по ФАР, САПАРД,
СИВ и красива България. С навлизането на програмния период 2007-2013 тя реализира проекти по оперативните програми развитие на човешките ресурси, административен капацитет, околна среда, регионално развитие и програмата за развитие на селските региони. По последни данни на Института за пазарна икономика към 31 декември 2014 община Сопот се нарежда на 8 място в страната по усвояемост на средства от Европейския съюз, но към края на отчетния период на оперативните програми общината ще бъде в първата тройка, както е било винаги и което за пореден път доказва високото ниво на административния капацитет. И всичко това в услуга и полза на жителите на община Сопот.